ще поздравя абитуриентите с един прекрасен кан-кан. How about playing something different? Thank you.
цели 10 читаи могат да се забавляват, да танцуват. Чудесни. Благодаря, момичета. Ще видим още един романс. В изпълнение на танцовото студио Милениум с ръководител Цветомира Крумова. Всички не са готови.
още един дебютен танц на балетна школа ИБА в изпълнение на втора група. Копищи урок. Thank you.
Но много ще видим балетна школа и и техният танц Just Fine. Готови сме, мисля. Стойчиво.